Гледате централните новини на DCTV на 16 юни, вторник. Добър вечер, аз съм Йорданка Голуганова. Започваме с акцентите на кратко. 285 автобуса в Пловдив със система за електронно таксуване. Опашки за елитните гимназии. Преход от аналоговия към дигиталния свят правят тази година на дизайнерската седмица. Да бъдат по-внимателни всички, когато си играят с огъня, защото трябва да се пазим нашето черже да не се запали. Този призив и в същото време съвет отправи министър-председателят Бойко Борисов. Премиерът коментира случващото се в Орландовци, като призова всички да бъдат по-внимателни, когато си играят с етническия мир. Много лесно се говори, много лесно се предизвиква етнически конфликт, изтъкна премиерът Борисов, но отсече. До тук ще се огранича, дано да са ме разбрали тези, които си играят с огъня. Пловдив. Новата система за електронно таксуване в градския транспорт ще бъде готова в началото на следващата година. До тогава автобусите ще бъдат оборудвани с валидатори за електронно таксуване. Кметът Иван Тотев монтира първият четец на картите и билетите, като по този начин даде символичния старт на изграждането на системата за управление на обществения транспорт. Въвеждането на електронното таксуване е част от големия транспортен проект, който се реализира в Пловдив и е на стойност 44 милиона лева. Репортаж на Ралица Дикова и Иван Чапкънов. С въвеждането на системата за управление на градския транспорт, кондукторите в автобусите ще бъдат заменени от екипи, които ще проверяват валидирането на билетите и картите. Община Пловдив ще осъществява по-засилен контрол върху превозвачите, а заплащането им ще бъде на километър пробег. Новата система ще позволи в реално време автобусите да изпращат GPS сигнал. И в реално време ние знаем всеки един автобус, на какво местоположение се намира, след колко време ще отиде на съответната спирка и автоматично пътниците на съответната спирка ще могат да знаят кой автобус кога идва. Отделно пътниците в самия автобус ще имат електронни табла, на които табла ще бъде изписано името на следващата спирка и с звуков сигнал, с звукова реч на български и на английски ще бъде анонсирана следващата спирка, която предстои пред превозното средство. С всички превозвачи вече има подписани анекси към договорите, сключени с община Пловдив. Нас не устройва това, което е по програма на проекта. За нас този вариант е идеален. Кметът е категоричен, че цената на билетите няма да се променя до края на годината, а след въвеждането на системата услугата ще бъде по-евтина. По проста причина са, че с времеви билет, примерно който струва 1 лев и позволява пътуване 1 час, вие ще може да смените 2, 3 или 4 автобуса с един и същи билет. Така че услугата с внедряване на тази система ще по-евтинее със сигурност. Отделно ние ще можем на база на това, че с един билет ще може да прехвърляте много автобуси, ние ще можем да направим така, да оптимизираме схемата, да направим недублиращи си линии, които се дублират в продължение на 10 спирки, примерно. Дейностите по оборудването на автобусите ще завърши до края на декември тази година. Системата ще бъде въведена пилотно, през следващата година ще има и мащабна информационна кампания. Все повече млади пловдивчани посягат към амфетамините и дрогата като цяло. Това съобщи председателят на Сдружение Майки срещу дрогата в Пловдив Веселина Божилова. Според нея, употребата на амфетамин и метамфетамин в Пловдив се увеличава главоломно, а тези наркотици водят до пристрастяване и психосоматични промени. Сдружението стартира нов проект под надслов «Наркотиците», преживяно и осмислено, финансиран от Норвежката програма. Даниела Добрева и Стоян Станчев с подробностите. Амфетамините и метамфетамините все повече настъпват сред пловдивските ученици. Само преди дни в седалището на Сдружение Майки срещу дрогата в Пловдив дошла майка на 15-годишна ученичка от елитна пловдивска гимназия. Момичето започнало да приема амфетамини и канабис покрай приятелки. Непрекъснато ни търсят. Само вчера, само мен ме търсиха от София и от къде беше? И от Левски. Елка може да каже, миналия четвъртък имахме тук хора от Ямбол, родители. Все повече зависимите са деца на около 15-16 години от елитни училища. Това за пореден път показва колко е паднала възрастта на наркозависимите у нас, посочи Веселина Божилова. По думите й, амфетамините и метамфетамините са едни от най-опасните наркотични вещества, дори по-опасни от хероина и марихуаната. А пък при метамфетамините пораженията са необратими. Аз съм виждала на скенер мозък на човек употребява метамфетамини, това е едно изоран като с бръзди. Това не е преувеличение.
Учениците употребяват тези наркотици като стимулант както на психиката, така и на физиката. Към синтетичната дрога младежите развиват симптоми, подобни на психичните заболявания, като шизофренията, например. Според Божилова, тази дрога е лесно достъпна, а държавата не взема никакви мерки за ограничаването й. Майки срещу дрогата е защитила проект, с който ще проведе в Асеновград, Смолен, Казанлък и Кърджали 6-месечна кампания за ограничаване на наркотиците и обучение на родители как да разпознават симптомите от децата си. От днес до 19 юни в училищата Гнезда в Пловдивска област започна приемането на документите на кандидат-гимназистите за участие в приема на ученици в профилираните гимназии след 7 клас. В Пловдив това става в 4 училища Гнезда, още 2 са центровете, в които се приемат документи в областта. Даниела Добрева и Стоян Станчев провериха, има ли наплив от кандидат-гимназисти в едно от училищните гнезда в областния град. В първия ден, в който завършилите 7-ми клас ученици могат да подават документите си за следващата степен от образованието си, напливът пред хуманитарната гимназия, в която е един от центровете за прием на документи бе голям. В този кабинет всички кандидати за класиране след 7-ми клас попълват с родителите си заявленията и ги подават в кабинета, където работят 4 комисии, съседен, за приемане на документи. Оказва се, че подаването на документи не е никак лесна задача. Всяко дете, заедно със своя родител, трябваше внимателно да избере и посочи във формуляра за кандидатстване желанията си. 43 са възможностите, които могат да бъдат вписани в заявлението. На Любен Гочев, Владимир Петров и Красимира Илиева те първа предстои да посочат своите желания и да се регистрират за първото класиране. Кое е първото ти желание? Руска гимназия с немски език. Защо там искаш да отидеш? Защото искам да уча немски и след това в Германия. Първо място писаха английската с немски, на второ руската с немски, на трето хуманитарната с немски. А защо английски с немски? Искам само езици да учиш тази година. Предимно само немски. А теб кой ти помогна за подреждане? Родителите ми и родните. Красимира иска да учи в езикова гимназия Иван Вазов, тъй като близките й казали, че училището е елитно и е сред най-добрите тази година. А иначе, хуманитарната гимназия напливът на кандидат-гимназисти бе огромен. Всички те получиха консултация за подаване на документите. Пловдив учениците могат да подават документи още в СОУ Свети Климент Охридски, основно училище Райна Княгиня и СОУ Свети Софрония и Врачански. Кампанията за първото класиране продължава до 19 юни. В последните години се отбелязва спад в наемането на деца за работа през лятото. До този момент на сезона в Пловдив са подали документи за наемане на непълнолетни едва 15 работодатели. От инспекцията по труда коментират, че основната причина за отлива е икономическата криза. От областната структура обаче очакват броят на молби за разрешение да нарасне в края на този месец, когато децата излизат във ваканция и могат да си позволят да работят. Това е далеч от това, което е било години назад, но в общи линии е сравнимо с миналата година, с по-миналата, миналата година, за цялата година дадохме 68 разрешения за работа на лица, които нямат навършени 18 години. Това става основно през този период. Те сега ще започнат да идват. Края на юни, началото на юли очакваме най-големия така. Мога да го нареча пик, макар че много образно казвам, защото те ще бъдат някъде около 30-40. 50 да са максимум разрешението. Поне такива тенденции се наблюдават последните години. Обикновено да, за заведения и за продавачи. Няма някаква специфика, така нещо по... може би някой офис работник да сме дали разрешение, но тези, които са през тази година, са основно за търговията и най-вече като сервитьори. Гореща вълна причини рекордни за юни температури. По-рано от обичайното усетихме първите за лятото жеги с покачване на термометъра до 35-36 градуса. И въпреки, че в следващите дни синоптиците обещават захлаждане, подготовката на организма за горещините вече е тема на дневен ред. Допитахме се до специалист какви са опасностите и рисковете, които крие лятото. По темата работихме с колегата Георги Сарай. Жегата е неприятната страна на летния сезон. Излагането на слънце покачва риска от дехидратация и топлинен удар. Те се появяват, когато организма се обезводни до толкова, че вече не е в състояние да се поти достатъчно, за да се охлади.
На първо място трябва да я профилактираме, т.е. пийте на всеки 2 часа по чаша някаква течност. Но въпросът е да не карате като Камила от сутрин до вечер без вода, а просто да пиете редовно течности. Това е добре и за бъбриците ви и изобщо. Зимата е опасна с грипа и простудите, но лятото ни застрашава с стомашно-чревни инфекции. Затова трябва постоянно да бъдем на щрек. Трябва да се следи задължително срока на годност на храната. Трябва да проверите да не сте я забравили или оставили отвън. И другото е така наречените органолептични качества. Тоест, ако една храна ви изглежда на вид съмнителна, ако на мирис ви е съмнителна, ако при първата хапка на вкус ви е съмнителна, изхвърлете я. Комарите също ни тормозят през топлите и влажни сезони на годината. От тяхното ухапване се получават най-често познатите от всички локални токсоалергични реакции на кожата. Тези, които са алергични, обикновено са предупредени от нас и ако ходят на море, на планина, на места, където е трудно достъпна лекарската помощ, те са предупредени да си носят противошоков набор. И за да си прекараме най-приятно мързеливите дни под слънцето, съветът на специалистите е да не подценяваме опасностите и да вземем необходимите мерки, за да ги избегнем. 6 бездомни кучета залови звеното на общинско предприятие зооветеринарен комплекс в Пловдивския квартал Столипиново тази сутрин. Извънредната акция беше инициирана от кмета на район Източен Николай Чунчуков заради зачестилите сигнали за увеличаване на броя на безстопанствените животни. В същото време в Пловдивския район Западен наградиха собственик на кучета, регистрирал четириногите си любимци само преди дни. Даниела Добрева и Стоян Станчев с подробностите. Оказва се, че една от най-завишените популации на безстопанствени животни в Пловдив в момента е в Столипиново. Заради това от кметството инициираха извънредна акция, която ще бъде повторена. Концентрирани са там, в Столипиново. В другите части на район Източен почти няма. Имам предвид Каменица, района около стадиона. Почти няма кучета, концентрирани са в Източен и там лавяме най-много. След залавянето им днес, животните бяха закарани в общинския приют, подложени на обезпаразитяване и вакцинация. След това те ще бъдат върнати обратно в Столипиново. От началото на годината в Пловдив са хванати 230 безстопанствени кучета и 840 котки. Още 150 кучета са заловени в общините наоколо. Оказва се, че някои от бездомните кучета имат друга съдба. Две от животните в Пловдивския приют са били осиновени и регистрирани в рамките на общинската кампания под надслов «Регистрирай куче и спечели награда». Предварително са избрани 10 номера, които ще бъдат генерирани от електронната система за домашни кучета, с която работим в община Пловдив. И тя ще генерира печеливши номера. Печелившият номер бе за Димитър Аргиров от Прослав, който само преди дни регистрирал кучетата си. От приюта ги приютих, който се намира на Пазарджишко шосе. Но той е на 3 годинки. Другото е съвсем малко, на 3 месеца. Подаръкът за животните бе кучешко легло, козметика и аксесуари. От началото на кампанията до сега са направени 125 нови регистрации, 105 от които са с чип за животните. Общо регистрираните за този период са 338 четириноги. От Общинския отдел екология са раздали 340 безплатни чипа на ветеринарни клиники, за да могат стопаните да чипират животните си. Digital One е темата на седмото издание на Международния фестивал за дизайн и визуална култура One Design Week. Артфорумът ще се проведе от 19 до 28 юни в Пловдив и ще представи работата на дизайнери и артисти от цял свят. Акцент тази година е прехода от аналоговия към дигиталния свят. Репортаж на Емилия Терзиева и Георги Сарай. С конектор най-мащабния интерактивен 3D мапинг, правен в България, ще стартира седмото издание на фестивала. Концепцията е вдъхновена от дигиталните взаимоотношения между хората в 21 век и силната енергия, която можем да произведем заедно, когато сме обединени от обща цел. Мотото на централната изложба на Art Forum е постдигиталното съществуване. Куратор е Рене Бейкман, който обясни, че се е водил от две основни неща. Първото беше това да е една съвременна тема. Второто нещо, което за мен беше много важно, е да включвам не само големи имена, известни международни чуждестранни автори, но да включва и български автори. В изложбата участват 20 автори от 8 страни и тя ще бъде експонирана в две галерии.
Градската художествена галерия и Дружеството на пловдивските художници. Друг акцент на фестивала е професионалният дизайн форум, който събира изтъкнати имена в сферата на дизайна и визуалните изкуства от цял свят и те ще представят добри практики и актуални тенденции в сектора. Един от много известните имена, свързани с музика и нови технологии и дизайн, съчетавайки всички тези елементи в едно, е Юри Сузуки. Той прави големи интерактивни инсталации, както в публичното пространство, така и за специални музеи, като по-конкретни изложби. 200 участници от 20 страни ще се включат тази година в фестивала и ще бъдат представени в рамките на 24 експозиции и отворени програми, професионален форум, лекционен панел, детска програма и парти програма. One Design Week се организира от платформа 1 в партньорство с Община Пловдив и Фондация Америка за България в подкрепа на Пловдив, Европейска столица на културата 2019. Сбогувахме се с големия естраден певец Борис Годжунов. Той почина в събота на 74 годишна възраст, след тежко и продължително боледуване. Беше сред популярните естрадни изпълнители на 60-те и 70-те години на миналия век и ще бъде запомнен с заглавия като Хора и улици, Обичай ме, каквато искаш ти бъди. Поклон пред паметта му. Да видим още веднъж акцентите. 285 автобуса в Пловдив със система за електронно таксуване. Опашки за елитните гимназии. Преход от аналоговия към дигиталния свят правят тази година на дизайнерската седмица. Така се разделяме. Спокойна вечер, дами и господа!